Знаете ли, че в Перу има много удивителни структури, които повдигат много въпроси? Например, руините. Това е комплекс, разположен на територията на едноименния квартал. Местните още от праисторически времена го смятат за специален и изпълнен с магически сили. Смята се, че комплексът е построен от много напреднала цивилизация и култура, наречена Ин, съществувала преди нашата ера. Много учени я наричат първата изключително напреднала цивилизация, не само в този регион, но и в целият американски континент. Но мистерията е, че никой не знае със сигурност откъде идва тази култура и защо е изчезнала. Самият комплекс също е мистерия, защото е мащабен и сложен. Има много лабиринти, галерии и коридори, в които е лесно да се объркате и изгубите. През комплекса има и канали с сложна система. Учените смятат, че това място се е използвало за ритуални цели и че с помощта на всички тези сложни лабиринти древните хора са можели да създават звукови ефекти, използвани за ритуали. Но кои точно и кой е създал толкова сложен комплекс, изглежда учените никога няма да отговорят на тези въпроси. Боливия също има своите мистерии. Ето още един ритуален комплекс от постройки в Южна Америка. Казва се Пума Пунко. В някои отношения е подобен на руините на Перу. И отново въпросът е кой точно е построил този комплекс. Смята се, че авторите на необичайната сграда са били майсторите на древна цивилизация, за която днес малко се знае. Датата на появата на това чудо не е съвсем ясна. Някои смятат, че комплексът се е появил преди 1500 години, а други смятат, че е издигнат преди 3000 години. Между другото, това е едно от чудесата на света. Не са го кърсили така случайно. Каменната конструкция е изработена от гранит, като тези материали са толкова здрави, че могат да се обработват само с инструменти на основата на диаманти. Съмнявам се, че древните хора са имали под ръка такива инструменти. Теглото на всеки от тях е около 800 тона. В същото време най-близката до Пума Пунко каменна кариера се намира на разстояние от 10 км. И също така, както в Оман, блоковете на този комплекс пасват идеално един към друг. Дори съвременните учени не разбират как е възможно това. Но това, което ясно отличава Пума Пунко от другите мистериозни древни структури, е нейната аномалия. Някои от камъните показват доста мощни магнитни аномалии. Компасът започва да се държи странно при взаимодействие с блоковете. Не знам какво означава това, но може би отговорът на мистерията на Пума Пунко и други невероятни конструкции от древността се крие точно в този непознат феномен. Нека преминем от мистериозни структури към други древни находки. След това ще ви покажа най-ужасните артефакти, които никой учен не може да обясни. През средновековието е било обичайно да се отнасят сурово с вещици и магиосници. Всички знаем истории за това. Може да изглежда, че това са само средновековни приказки, но това не е било така. И тази находка е потвърждавала точно това. През 2015 година в италианската община Сан Паоло Джиро е бил открит скелет на момиче. Тя е живяла през периода от 9 до 15 век в разгара на инквизацията. Учените са установили, че момичето е смятано за истинска вещица. Тя е била екзекутирана и след това хвърлена в яма, която била покрита с тежки плочи, за да може никога повече да не се събуди. Учените анализирали останките и стигнали до извода, че починалата вещица не е била напълно здрава. Тя е страдала от поротична хиперостоза. Лицето на момичето очевидно е било доста бледо и освен това периодично е припадала. Вероятно болестта е причината за обвиненията в магиосничеството. Като цяло тя е била обикновено момиче, но фактът как точно са приключили с нея и с още 1000 подобни предполагаеми вещици е плашещо и прави находката страховита. Бебета от Ашкелон. Това откритие се нарича едно от най-страшните открития на всички времена, а някои учени дори го смятат за най-зловещото и ужасно в цялата история на човечеството. Става дума за така наречените бебета от Ашкелон. Находката е открита в израелският Ашкелон през 1988 година под една от канализацията на древна римска баня. Археолозите са открили 1000 кости, принадлежали на бебета. Страшното откритие кара учените да вярват, че те копаят изобщо не за бани, а за специално място, където някога са изхвърляли
новородените. Звучи налудничево, но има смисъл. Всъщност в древни времена, веднага след раждането, детето не се е смятало за одушевено. Ако баща му не го познае, тогава може и да се отърват от него. Има и друга версия, според която скелетите са на деца на местни жреци на любовта, а самото място е било публичен дом. Каквото и да се каже, находката е много плашеща. Страшно е да си представим, че някога това е било норма, но в Римската империя е било така. Книги в необичайна подвързия. Всеки знае за Харвардския университет. Той е един от най-престижните в света. Известен е с известните си възпитаници, както и с огромната си библиотека. Оказва се, че в библиотеката на Харвард може да намерите не само полезни статии и енциклопедии, но и много необичайни книги. През 2014 година библиотекари инвентаризирали книги и забелязали 3 много странни екземпляра. Те са били много гладки и преплетени. Когато находките са били дадени на учените, те са направили анализ и са установили, че книгите са покрити с човешка кожа. По-късно това се потвърждава от текста на една от книгите. В наши дни би било страшно дори да държиш такава книга в своите ръце, но през 17 век практиката да се използва плът за подвързване на книги е често срещана. По правило такъв необичайен материал се използва за корици на анатомични учебници. Страшно е да си представим, че някога това се е смятало за норма. Мумии. Нека от Харвард да отидем на север, към Гренландия. През 1972 година е открито много странно гробище. В него са били погребани 8 човешки тела, което е много странно и зловещо. 4 от тях са идеално запазени, въпреки че според учените те са починали още през 1475 година. Очевидно това е семейство, което заема специално място в обществото на индусите или местните коренни жители. Учените все още не са успели да разберат защо смъртта е застигнала цялото семейство едновременно и това придава на находката особен чар. Между другото, един от 8-те индуси може да е бил погребан жив, който прави това истински групов гроб. В същото време находката е била от полза. Погребението е съдържало много информация за културата на местното население. По-специално дрехите, изработени от кожи на елени и други животни, са били добре запазени. Общо учените са идентифицирали 78 елемента от облеклата. Много от артефактите, както и 4 от 8-те мумии, сега са изложени в Националния музей на Гренландия. Човекът от Грау Бали и човекът от Толунд. Между другото, знаете ли, че Гренландия принадлежи на Дания и се счита за една от териториите на тази страна? В самата Дания, между другото, също са били откривани необичайни и плашещи находки. Един от тези хора е гроба на Джулия. Той е намерен в торфеното плато през април 1952 година, близо до град Борг. Радиовъглеродното датиране е показало, че този човек е живял през 8 век преди новата ера. Удивително е, че се е запазил по невероятен начин, дори косата му е останала. Учените дори са успели да установят какво точно е ял той малко преди смъртта си. Между другото, очевидно човекът от ковчега е бил пожертван и след това е хвърлен в блатото. Подобна находка е била открита 2 години по-рано в датският Ютланд. Става дума за мъж от кожух, който също е открит в блатото. Той е живял още по-рано, през 4 век преди новата ера, но се е запазил не по-зле от човека от гроба. Хората, които са открили тялото, дори първоначално са помислили, че този човек е бил хвърлен в блатото съвсем скоро. Тези две спразяващи открития показват как торфените блата запазват телата. Благодарение на това, подобни находки са много интересни обекти за изследване. Северните находки привличат и плашат по особен начин. И следващият също е такъв. През 1845 година експедицията на Джон Франклин от 129 души са отплавали на кораби към Арктика, за да изследват регионите и да изследва неизвестната част от северо-западния проход. По време на експедицията нещо се е объркало и екипажът е изчезнал, но основното дори не е това, а истината, която все още не е разкрита. Оказва се, че членовете на експедицията са канибали. Това е установено през 19 век от учените, които са интервюирали ескимоси, живеещи в близост до предполагаемото местоположение на изчезналите кораби. Според местните жители, които видели моряците, те изглеждали много странно и плашещо и са били изпаднали в канибализъм.
Това е потвърдено от изследванията. Това може да ни прави откритието мистериозно, но го прави наистина страховито. Говорейки за мистицизъм, в света има много мистични и необясними находки, за които също ще ви е интересно да чуете. Останете с мен до края, за да видите прокълната мумия, колела от духове с неизвестна цел, както и мистериозни камъни, чиято същност все още не е ясна. Не всички мумии са безобидни, някои от тях с право се считат за прокълнати. Точно такава е мумията Еци. Това е името дадено на ледената мумия, открита в Кралските Алпи през 1901 година. Както се оказва, Еци е живял преди около 5000 години. Въпреки това, подобно на човека от Граубали и човека от Тулунд, тялото е било идеално запазено. В този случай ниските температури са помогнали, но по-интересното е, че мумията се счита за прокълната от момента, в който е открита. Най-малко 7 души са загинали при неприятни и мистериозни обстоятелства. Всички те по един или друг начин са били свързани с съхранението или транспортирането на ледената мумия. Случайност или истинско проклятие? Как мислите? Споделете вашето мнение долу в коментарите. До сега в клипа имаше само скелети и страховити книги. Защо не говорим за големите обекти? Те са изпълнени с не по-малко мистерия. Например, това е истинска мистика за учените. Това място се нарича Ружм Ел Хири и е мистериозна древна структура, разположена в Израел на голандските възвишения. Поради тази причина го наричат още холандският Стоунхендж. Те си приличат по много начини. Също се състои от странни камъни и има не съвсем ясна цел. Купчените базалт в техните скали, които тежат повече от 40 000 тона, са разделени на 5 кръга. Най-големият от тях е с диаметър над 150 метра. В центъра има могила, която е висока 4,5 метра, която някога е била гроб преди да бъде ограбено. Това място е проучено за първи път в началото на 80-те години. Археолозите продължават да изследват това място, но до сега не са успели да получат отговор. Не е известно кой е построил тази структура и с каква цел. Известно е, че тук може да се извършват религиозни церемонии или астрономически наблюдения. Дори не се знае кой е погребан в центъра на кръга. Може би това е безсмислена сграда или може би е обект, чиято цел би дала отговори на много въпроси на Вселената. Камъните Ики. През 1960 година на черният античен пазар в Перу се появяват странни камъни, които се продават от ловци на антики. Камъните са кръстени на град Икса. Първоначално колекцията е огромна и включва много камъни с различно тегло от 15 грама до половин тон. Част от колекцията е загубена, но и останалите са достатъчни за учените. Те не разбират какво означават тези камъни. Според една от версиите, камъните имат древен произход, но няма доказателства за това. Невъзможно е да се определи истинската възраст на камъните, но много по-интересни са разказите върху тези камъни, които противоречат на историческата хронология. И така, върху камъните на Ики може да намерите битка между хора и динозаври, карта на Атлантида, операция по трансплантация на органи и други също толкова странни изображения. Всичко това е нехарактерно за древните артефакти и камъните Ики явно са още древни. Ако това е вярно, това означава ли, че историята, каквато я познаваме, е напълно грешна? Ако това не е така, тогава това означава, че някой просто е успял да направи готин план и да очуди учените. Коя находка най-много ви грабна и най-много ви хареса? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. А на вас видеоклипа хареса ли ви? Не ви ли хареса? Бих се радвал да чуя вашите коментари. Ако видеоклипът ви е харесал, предполагам, че знаете какво трябва да направите. Един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа от мен. Чао, приятели, и до скоро!